О, така. Така. О, гъби. Ето тук в моята количка ги донеси. Трябва да се направим такова колектив практис. Ще така не бъде. О, това огнени. Върна се. Нещо няма на кеф. Това е беше. Може между другото да отидем на една много страшна мисия. За лъка. А, не, то всъщност. Ох. За лъка ли? Ми... Не баш. Да отворим портите към... Амада. Оф, мазах тия тук пънчета, само се блъскам в тях. Мога ги отрежа? Май. А те ще се респаунат просто. А не, ти като ги отрежеш, после не мога да пораснат дървета. Ето сега ги разрязах едно. Ма няма се занимавам с другите, бе. По-добре си растат. Ма те пак не искат да растат, буквално те не са пораснали дърветата. Растат. Не е вярно. Трябва да започнеш да вярваш в нещата, които не може да повярваш. Да виж. Абе. Да. Аре, вземай количка и почва да събираш. Това количка е, трябва да седна капаните. Какъв това феня пред портите, не е просто да се чизваме. Между това Creepy Armor наистина много добър, те някакво ме удариха. 7-10 пъти, чак тогава ми свали 5. И добър я. Оф, ние не може да спиме. Можем да спиме. Аз съм в имашрум. О, това. Внимание, внимание, Цветомире, внимание. Добре, тя работи, ще изложим. Так, тагадак, так, тагадак. Майко, че брат, това е толкова страшно. Effigies. Абе! Аз ще си направим такова, къде събираме глави на него. Това. Като долата ми дължа. Не, ние ще ги събираме в църквата. Църквата ще събираме глави. Да, както правихме на ония сервер. Но ние сервер не правихме. Как в църквата, не си ли спомняш как бяхме окачили значи глава на... Не бе, ти си тъп. Аз те казвам FG да направим с глави на канибали. Еми нагоре бе.
Това другото отделно. Другото ще го правим в църквата. В църквата ще служим глави на мутанти. Да. Чакай малко. О, да, виж е така. Какво правиш това? Стой. Опа. Не, направи го на криво. Също го направи на криво. Може тук да ги нареждаме, да. Те, имах преди. Абе. Да, малко изобщо не е право. Абе и твоето не е право. Моето беше право, защото направих първи аз твоите криво. Не е вярно. Майко, брат, колко е криво. Това ще бъде. Добре, това ще бъде. И сега тук... може да го направим по-високо, да е. Не, няма да е по-високо толкова. Сега служи глава, ако имаш. Ние даже може и черепи да слагаме. Имам само черепи. Не, аз да слагам само глави. Да слагам само глави, че те са по-като трофеи. Черепите, мани ги, имаме, виж колко фенери с черепи. Да. Ама ти къде? Не бе, не за къщата ми. Не бе, то да гори. Така, това е красиво. Аз мога още да нареждам, даже когато е нали такова. Да кажем, че този череп е бил на велик шаман Укаракуа Микатука, който сме убили, нали, двамата с общи усилия. И да горе на Таура също трябва да направим. И на... Отгоре на Таура... Отгоре на Таура ще правим? Глади? Не, смисъл... Е, така Отгоре само на Таура трябва да направим ще... пейки. Тук трябва да го направим като в... Служи камък. Стига толкова. Сега цък, аз мога да запаля обаче. Добре, тук трябва да направим като в Западен парк, тук пейки трък, една трък, две трък, три, трък, четири. Woodbench. Даже може да направим и такова. Диван. Не, диван не. Що не? Ще направим един диван. Твърде много кожа ще трябва, не. И то е ленски, брат, няма правим диван. Ще отземе ли? Добре, ще правим диван, значи. Не, също няма да правим диван. Не, остай, ще правим диван. Обаче ти ще вземеш ленските кожи. Айде, паса. Какво е рапаса? Ти искаш да го правим този диван. Така, добре, ще правим диван и ще направим и масичка. Тук е така. Една масичка. И после върху масичката ще постелим кожи. Нека чух канибал, такова не канибал ми мутант. Май няма никъде.
не има, те са отдолу на фато, бе. Да, ти. О, да, има картофи и спайдър дик. Картофи спайдър дик. Аре, ходим да вземем арморите. Картофи спайдър дик. Спайдър. Идвай, Спайдър дик. идвай. Вече ще се деспамнат. Картофи спайдър дик. О, тук не. Какво да го кажете? Така се казват, май. Картофи спайдър дик. Спайдър дик. Какво си го... Аре, къде е спайдър дик? Те се деспамнаха вече. Как се деспалнат? Те не се деспалнат. Аз ти казах да идваш, но ти не идваш. Ти се не излагал. Деспамнаха се. Ти се не излагал. Спайдър. Та ще стигна, бе. Това ме вика Това спайдър. заради теб. Какво е заради мен? Аз точно за това ми говориш. Тук са. Спайдър дик. Те са от другата страна. Ето ги виждам спайдър дик и картоф. Цели ги. Не мисля, че оцелвам спайдър дик. Не, оцелих спайдър дик. И аз убих спайдър дик. Защо Аре, пак цял... малко? Ти си да уби картофа. Виж се, дай то. Не бе, не го отдавай, защото не трябва. Това ти е животно. Аз не мога така, ти като стрелнеш някъде стрела, аз не мога да ти я взема. Или да таковаш спайдър дика. Дай да го избутаме в морето. Тя броня става, че е много късно. Ти от принцип не викаш, че само трябва да я пазим за Да, ама Final. си я броня. Но си имам трябва да я фулстак. пазим за Охайо боса и така. Имам фулстак у нас, така че му се фокус. Ама не, ние трябва да я пазим за Охайо боса. Охайо Final боса. Ще можем да се качим. Да, бе, не сме се качвали тук преди. Не помня как сме го правили, обаче нека си качвахме. Тук е така. Тук е така. С клембинг как се. Така, айде се грабай количка да отиваме с дървета. Обаче има един проблем. Не. Ние как ще построиме работите, като ни трябват дървета?